за него. И понякога той иска да спрем, да може да го чуем. Да, он хочет, чтобы мы просто остановились, чтобы слышать его. Но ние се тичаме. Мы постоянно куда-то бежим. Спри, Остановись. спри и Остановись. послушай какво има той. И послушайте, что он хочет вам сказать. Спомням си, веднъж щяхме да отиваме с един брат на плаж. Мы собирались идти на пляж. И так му влязахме в градината. Только мы зашли, И аз усетих силно присъствието му. я ощутил сильное присутствие. Нещо се случва. Что-то начало происходить. И казвам, И я брат сказал, ми, нека да спрем. брат, давай остановимся. Нека да спрем. Има нещо, което се случи. Есть то, что И аз почаках и питах, какво има Господи? И я Питах, спросил, питах. Господь, что есть? Что И так му бяхме решили да ставаме. И той каза, останете още малко. Останьтесь еще немного. Знаете, и той го каза с такава И он сказал тежест. это с такой тяжестью. Той искаше да сподели Он хотел поделиться товара. грузом. Ние понякога мислим, товара. че Господ всичко и той няма товари, няма грижи, така. Мы думаем, что Той Бога постоянно нет се грижи за никакого нас. груза, нет товара. Той не е спрял да се грижи. Но и Бог е огън пояждаш. Также его на огонь. Нека да държим само на едното ухо. Нека и на двете. Бог е търпелив, Бог терпеливый, но и огън пояждаш. но также Тогава ще казвам, да буду говорить, за Господа Той е прибежище мое и крепост моя. что крепость моя защита. Бог мой на водохвала. Бог мой, Защото Той ще ме избави Он избавит меня от примката на ловеца и от гибелен от море. язвы. Може да дойдат много изпитания. Могут прийти И испытания, както преминаваме през много неща, как мы и проходим через некоторые вещи. но Господ не избави. Но Бог нас Ако избавит. днес съм тук, Если я сегодня здесь, ще Господ ме избави. значит меня Бог избавил, Понеже съм го познал. потому что я его познал. И понеже съм под сянката му. И под прокъл му. Понеже съм наслаждавал закона. Наслаждаюсь И законом. ден и нощ се получавам. День и ночь получаю. Аз не се получавам от гатанките на баба Пенка. Я не получаюсь. Нито от свирнята на дядо Колю. От мор, който идва от тъмина. От погмил, която опустошава след пламя. Халилуя. Няма да се боиш. И до ден днешен, въпреки да знам диагнозата, въпреки да знам всичко, имам мир. Имам мир. Понеже познавам този, който изхожда от вечността. Познавам, че моят баща е добър баща. И като всеки баща, той се погрижи за своите деца. Тая сутрин Бог се грижи лично за теб. Тая сутрин казва, блаженни сте! Амин! Блаженни сте! Хиляди ще падат. Одната от другата страна. Ще видиш повалянето на честивите, но от теб няма се докачи. Само светици ще гледаш и ще видиш възмездието на честивите. Понеже ти си казал, чуй, той слово. Халили, аз не стана, че те му пропагалства. Понеже ти си казал, Господ е мое прибежище и си направил Всевишния свое обиталище. Затова няма да сполети никакво зло, нито ще се приближи и язва душата на тебе. Понеже си казал, Господ е прибежище. Или в дома Господен, където Бог е заповядал благословенията си. И те са за тебе тая сутрин. За тебе тая сутрин. Той каза блаженни сте. Той не каза проклети сте, а каза блаженни сте. Защо? Защото избрахте добрата част. Внимавайте да не вземе някой наградата ви. Без голяма причина не отсъствайте. Защото всеки един е важен. Потому что каждый из вас
Един да отсъства. Това е пролом в стената, една дупка се отваря. Това ме измъчваше всички тези 7-8 месеца. Като знае, там трябва да бъде запълнено и там трябва да бъда аз. И аз ще светя в тази стена, заедно с всички тези, които са с мен. Това е важно. Блаженни сте, че не водите по съвета на нечестивите, а се наслаждавате в закона Господен ден. Знаеш ли, само когато бъдеш в закона Господен, ти ще се научиш да познаваш своя Отец. Ти ще се научиш да познаваш Неговата любов, Неговата топлота, Неговата доброта и няма да заобвиняваш, няма да се съдиш, няма да сравняваш, няма да пелтечиш, няма да съдиш, няма да сравняваш, понеже в закона Господен се открива цялото божество. Да го въведем в наследство. Той не приставаше да гледа пътя. Не приставаше да гледа пътя. Той знаеше, той е мой син излезе, той няма никаква опитност и той се страхуваше за това, което можеше да стане. Защо? Защото не се наставляваше в закона Господен и не стоеше в това присъствие на Господ. Не стоеше в присъствието на бащата и да види какво прави бащата, понеже Исус каза: аз гледам винаги моя Отец и което прави моя Отец, правя го и аз. Това, което слушам, говоря не от себе си. И за Исус му трябваше 30 години, за да опознава Отец. И когато излезе, беше толкова уверен, че беше изпратен от Него и знаеше кой е, че той е Божият Син. И аз искам да знаеш тая сутрин, че ти си Божия дъщеря и Божий Син. Бащата го видя отдалече и се тича и се хвърли на шията му. И каза: този мой син беше мъртъв и оживя. Изгубен беше и се намери. Той не даваше дори сина да се изкаже. Каза: знам, синко. Но аз не мисля за богатството, което управлявам, мисля за душата ти, която е толкова безценна, толкова ценна. Душата, която наистина може да погине. И убили пършество. Убили пършество. Той стоеше в събранието на честивите. Той стоеше в състоянието на проспевателите. Той стоеше в събранието на будците. Той стоеше в събранието на прелюдейките. И какво се случи? Разорение. И Бог тази той каза: блаженни сте, че не вършите това. Но дойдохте да се сладите на закона Господен, дойте да слушате Словото, дойте да се поклоните, дойте ме хвалите, да ме превъзнасяте и това е добро. Колкото по-лошо става на земята, толкова повече нашата светлина трябва да свети. И ти си една светлука. Ти светиш в този тъмен свят. Дявола постоянно се опита да загаси тази светлина, но тя не може. Тя не може. Той се опитал през вековете да унищожи църквата, но тя е възкръснала от пепелта и се изправила с мощна слава и с мощна сила, защото има някой, който няма да се съгласи с делата на дявола. Има някой, който каже: не! Халелуя! Има Бог и Той е мощен и велик. И аз ще светя в този тъмен свят. Аз ще продължавам в този тъмен свят. Аз ще викам в този свят. Аз няма да се съглася с нечестието на това време. Но аз ще извикам правдата Христос Исус да възтържествува и да възцарува. Амин! Доля това е вие. И който чуе гласът ми от Тората, ще дойда с него и ще вечерям заедно с него. Тая сутрин Бог чука на много врати. Хай, блаженни са онези, които го приемат. Блаженни са онези, които наистина отварят сърцата си за него. Халелуя! Спомням си първия път, когато Бог ме повика, аз отказах. Аз затворях вратата. Не му позволих. Но знаеш ли, Господ е нахален. И как ти ще кажеш нахален? Да, той не ми ресва. Той дойде пак. Пак.
И този път аз се оплашах и скочах ми зверкам, като настъпа на жаба. Испугался, И си казах, Боже мой, ти нещо е истинско. Отначало не го прия за истинско. что-то истинное. Халилия! И слава да бъде на Господа, че наистина Той прояви нахалство, за да може днеска да му има за вечността. Халилия! Така че Той няма да миряса. Виж, Той като торпедо ще вали след тебе. Отначало, когато бъде на небето и не го приех, и хукнах по своите си неща, Той започна да ме преследва. Не ми оставаше на мира. Тут нещо ще ми се случи. Той ще стане, той ще стане, тук кръвно се дига, той съм разположил. Отивам на лекари, всичко е нормално. Върна се вкъщи, пак има нещо. Я ходил к врачам, иду к врачам. Докато ни казах, да. Давление есть, то есть, это есть. Докато ни казах, да. Прихожу там, все нормально. Прихожу домой, И опять всичко давление. приключи. И тогава десницата Господня извърши велики дела. И десницата Господня започна да открива велики и чудни неща, за които ние най-малко съм си мечтал, да вижда за има се чуя как ще стане, що ще стане, но то продължаваше и продължаваше. И до ден днеска и благодарение на Господа стоя днеска. Няма да умреш, бе! Нет, не умрете. Халилия! Няма да умреш! Не умрете. Ти имаш работа на тая земя Да, есть работа на этой и земле. докато ти си я свършиш, Но как ты ее не Господ сделаешь, няма да прибере. Бог тебя никуда не заберет. Халилия! Когато тук помазал и Наско бях казал, че дявола не може да те плаши с рая. Тебя пугать. Той не може да плаши с рая. Така че аз знам къде отивам. Играем. Аз знам пътя. Мы знаем путь. Филип беше казал на Исус, покажи ми пътя, каза Филипе, толкова време бях след тебе, не ме ли познаваш, аз съм пътя. Аз съм истината и живота. Така че ти си в пътя на Господа Христа Исуса. Халилия. Ти си в живота на Христос. Ти си във възкресението на Христос. Ти си в Неговото царство. Халилуя. Ши девета превръсата леки накази. И Бог каза, ще извърши велики и чудни дела за тебе и през тебе. Амин. Аллилуйя. И благодаря ви. Благодарю вас. Халилуя. Даже искаш ли още? Халилуя. Ши девета превръсата леки на фаза, сата леки накази. Ши девета превръсата леки на фаза, Халилуя. Много обещания има в тези три стиха. Халилуя. Така че цялата Библия е благословена. Много стихове има за изцеление. Но аз се хванах за това слово. Това ми е достатъчно. Всеки ден аз го изкарвам пред Господа. И аз го декларирам. Казвам, Господи, Ти няма да му позволиш да се посрамя. Ти ще го върнеш към здравето. Аз рекох, Господи, смили се над мене. Вече дойде стига, че до тук беше. Халилуя. Господ ще го подкрепи на болеща постелка. В болестта му ти ще го върнеш към здраве. Значи ще роди син и ще го наречат Имануил. Халилуя. Това нещо беше предсказано от пророците. Бог не остави нищо в тайна, каза, ето сам Господ ще ви даде знамение. Днеска хората се чудят и си казват как е възможно наистина девица да роди. Но е възможно. Защото Святият Божий Дух е този, който донесе семето и го вложи вътре в утробата на жената и тя зачне и роди, защото няма невъзможно нещо за него. Халилуя. В 9 глава се казва, защото ви се роди син, дете, син ви се даде. И управлението му ще бъде на рамото му. И името му ще бъде чудесен съветник. Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Три характеристики. Халилуя. Съветник, чудесен съветник. Понякога ни са интересна, е необходимо толкова много да ни се даде някакъв съвет за нещо, което наистина ние сме решили да правим и имаме необходимост от някой, който наистина да ни подкрепи, да ни пълни. И виж, и тук се казва чудесен съветник.
Няма по-добър и няма по-чудесен съветник от него. Знаете ли, предстоеше операция. И аз се чудях какво да правя. И пред мен всеки ден казвате, айде какво ще правим, те бързаха да ме оперират. И ми трябваше съвет. И аз се интересувах, питах приятели за този, за онзи, за болници и така нататък. И накрая дойде Божият мир върху мене. И разбрах, че трябва на това място да бъда и да не бързам, и да не прибързам, но добре да обмисля, добре да реша цялото това положение. И зато и че той се намери и се казва, че той е чудесен съветник. Виж, трябва ни помощ. Трябва ли нещо, което да ни помогне и се каже, че той е Бог могъщ. Той е над всичко и във всичко, за което днеска ни празнуваме. Този рожден ден, този Господ, който дойде и се роди, и който е всичко и над всичко, който може абсолютно всичко да направи. Този, който възкреси Лазара. И този, който застана на кръста. Иван Апостол, ще отиваш при премиера. Сега директора на летището при премиера. Тези двама човека трябва да бъдат с тебе. И те се опрочиха и не дойдоха. Аз отидах, ама закъснях. Той беше излетял да отиде да се срещне с Хелмут Кол. Германския там. Не знаете ли къде? Халилуя. Само се срещнах с съпругата. Защо не стана? Защото двамата човека се оплашиха. Аз не знаех какво ще да говоря. Бог ми даде слово. Каза, там ще дам. Може би ще аз съм оплаша и аз. Това каза Мария. Ето Господната смърт. Не се страхуй, когато Бог те изпрати някъде. Той ще даде думите. Той ще извърши делото. И ти само ще участваш в радостта и в славата. Амин. Той е светлина. И той носи мир и благодат. В неговото сърце, в неговата душа беше спасението за човека, защото той възлюби човека. Той като го създаде, го възлюби, защото го направи така, че да може да общува с него. Вижте колко сме значими. Колко сме значими за него. Понякога ние като се огледаме и като се видим от тук, от там и си казваме, Боже мой, при мен ли, аз ли, и ти, дека, да, ти. Именно теб искам. Именно теб съм избрал за това време. Именно през тебе искам да правя история днеска. Амин. И аз вярвам, че днеска Бог и той е продължил във времето и продължава да прави история. История с църквата си, история лично със своя живот, както взима Авраам и да прави история. Каза, от тебе, каза, ще създам народ, от което се роди Христос Исус. Халилуя! Бог чрез тебе и в тебе Той има да прави неща много по-големи, отколкото ти си мислиш, не си представяш и понякога си казваш, няма да мога, но Бог в тебе може. Който ми казва да правя, казва в тази година. Халилуя! Затова казва, бъдете, казва, внимателни. Халилуя! И гледайте, казва, на това, което са ми говорили, и слушайте за това, което са ми казвали. Понеже аз обязателно ще ми наказва и ще го изпълня. Понеже съм Бог, каза, който казва да върши. Бог, който казва, върши това, което му е угодно и да пада с на кайност. И въпреки това казва, съобразявайки се казва, даже казва с вас ще казва, листи казва неща. Халилуя! Господи, благодарим Ти. Отче Свети, ние Ти отдаваме цялата слава. И Ти благодарим, че в определеното време Ти изпрати Твоя единороден Син, за да не погине никой, който вярва в Него, но да има вечен живот. Татко, благодарение, Господи, но всичко това, днеска ние дишаме и живеем и съществуваме, поради милостта Ти, Господи, с която да възлюби. Затова, че Ти от начало, Господи, беше планирал всичко това и дори знаеш и предварително, че човека ще обърка и въпреки това, Татко Святи, правите. Ти
Божия промисли спасителен план. Без да осъдиш, без да нагробиш. Халилуя!